Какво става, хора? Аз съм Vexus и днеска ще снимам някакъв пип тук в Ender PvP. И видях, че някакви скачат долу на PvP и викам, аре да дойда да ги набия малко. Ще само тук се гледам на ключи. Да дам малко звука и добре, скачаме. Сега ще го не биеме това. Убих един, добре. Това също ще дропне се. Аре, дропа. Добре, бе. Рипна. Добре, убихме двама в клип. И... това е. Не е това. Още някакво тук има. Карат ме да пише .help. Съм лек. Ще го напише за. Ей, това ще дропне. Ако не изделя, дроп. Ще дроп. Айде. И той се би избрал за нещо, за силен се сметна. Оби го, Изи. Кажете. Как да виждаш, хора пак ме смятат за хак. Те винаги ме смятат за хак, ама да има. Да, се казвам Алекс. Ако някой не знае вече. Да, сега ще снимам макът. Нямам полушанки, така че неща не пия. 3-4. Сега ще ми чупи майкаската, но да има. Да си вярва, че ще макне момчето. Няма лошо да си вярва. Обиква. Не умре! What? Що си помисли, че умре? Майко. Може да дропнем. Давай. За фана, нали? Трудно дропам, ама понякога се давам. Като умре. Като знам, че умре, си давам. Сега не се мъча. Е това хакера. Сега ще го видите какъв е хакер. Добре, чуем каската. Тук трябва да умра. Или пак не. Не знам, ще видим. Умри, бе! Без каска! Трябва добре! Дропа! Всяко ме щупати бутушки и до тук. Зорджи. Дропа! Какво става тука, бе? Колко мишоци. Излизам още ли. Извинете, че ви обиждам, а като се изнервя така. И почва да все. Зорджито нещо му лагна май. Да има. Така. Убих го. Хубаво, като има още умелеше.